Студиото вече е Георги Георгиев, който, помните, от Има такъв народ премина към Продължаваме промяната. Но сега, защо не сте доволен от това, че не водите листата във Враца? Смятате, че това ви се полагаше ли? Всъщност, новата коалиция се етикира като антикорупционна коалиция и всъщност това едва ли не е в основата на цялото съществуване и в основата на настоящите избори. Аз откакто съм влязъл в политиката и винаги съм го декорирал 45-то народно събрание от първата комисия по ревизията до последния път, когато говорех за сигнала срещу поредица от министри, включително и Шишков, че моята цел е била борба с корупцията. Миналата година, в началото на кампанията, излезе една информация, че Деница Симеонова, това е сегашния водач на листата, докато е била народен представител и член на комисията по икономическа политика в парламента, бившата нейна фирма е получила държавно финансиране от един от фондовете, които реално са на подчинение на министерството. Къде излезе тази информация? Ами тя излезе в доста медии. И даже те самите от промяната ме помолиха аз да им осигуря контакт с една от медиите във връзка с кампанията, ако могат да рекламират в нея, така че да се намали влиянието на тази медия. Кой от промяната ви помоли това? Нека да не му казвам името, но аз ги свързах с пиара. Аз свързах пиара на промяната с хора от тези медии и целта беше да това да бъде покрито. И какво, оправиха ли се нещата? Ами спря да се шуми по темата. Въпросът е, че за нуждите на област Враца всички това нещо го разбраха, така или иначе. Обаче се оказа, че тя цялата история има и по-ранно начало. Всичко това започва, когато идва новото служебно правителство Д21 и тя става началник на кабинета на министъра на финансите Асен Василев. Да ви припомня само, че началник кабинета колко е важно като функция. Ако си спомняте, имаше твърдение, че Кирил Петков е казвал за Лена Бориславова, като говорите с нея, все едно, че говорите с мен. Тя беше началник на кабинета на министър-председател. А на какво го е казвал Кирил Петков? Нали, Тошко го разказваше тук и други тук разказваха как така са си говорили. Не, идеята ми е да направя аналогия. Така, че е важна фигурата, добре, приемам. Това е много важна позиция. Тя регламентира, между другото, в закона. И всъщност Деница става началник на кабинета и през това време върви процедурата по кандидатстване и одобрение на бившата нейна фирма, която всъщност е на сестра й, да получи финансиране, като тогава обаче фонда на фондовете той бил на подчинение на министъра на финансите. Тоест на практика министъра на финансите осъществява контролни функции. Тоест веднъж процедурата по одобрение и финансирането се случва, когато тя има възможност да влияе. И втори път, когато тя пък по конституция дори може да тя осъществява парламентарен контрол на това министерство, съответните фондове, те финансират бившата й фирма. Аз много ясно бях поставил преди началото на преди края на парламента, говорих с няколко човека, не с Кирил и с Сена, с други, които знаех, че са им казали, защото те в крайна сметка на времето говорих с мен за тъй нареченото отцепване. И им казах, вижте, Деница е известна с това, че кръсти Киро Петков просто Киро. И второто, с което е известно, е с това нейно финансиране. И към разберете, че водача на листата е човек, който трябва всъщност да покаже качество. Това е мажоритарен избор, е водача на листата, дори по изборния кодекс. И казвам, аз не смятам, че тя вече може да направи някакъв резултат. А всъщност, моята цел беше да се бори с корупцията и казвам, няма как този път да застана зад нея. Тя за мен е символ на корупция, защото ако отворите закон за противодействие на корупцията и това, което го изговорих, видите точно трите члена в този закон, тя идеално се пасва там, а казах, аз за това влязох. Вие казвате, водача на листата във Враца, аз имам подозрение, че е корумпиран. Щяхте ли да ги говорите тези неща за въпросната дама? Ако вие водихте листата във Враца, тя беше втора или трета. Какво щяхте да кажете, аз водя листата, не я изхвърлете, защото е корумпиран? Питам ви съвсем сериозно. Защото подозрението, знаете, че недоволството от това, че не водите листата, ви е довело до това публично да обвините своя колега, който ви е изместил от място. Тъй като са две неща, много бързо ще отговоря на първото. Щях ли, аз не съм спирал да го казвам това, че се е случило и че не съм съгласен с него. А по отношение на недоволството, не съм недоволен. Значи в ПП се случиха някои неща, които категорично аз лично не бях съгласен
И честно да ви кажа, аз се надявах, че така ще се развият нещата, защото не виждах как да продължа в промяната. Не ми харесва театър за пред хората. Не ми харесва начина, по който много може да кажеш, ние сме антикорупционни, а тя ситуацията да е точно обратната. Добре, как става така? Веднъж се разочаровахте от Има такъв народ. Сега се разочаровате от Продължаваме промяната. Казвате ли, че всички партии в България, общо взето, които сте видели, са дълбоко разочароващи? Веднъж от една, втора... Може ли да ви дам примера с бившия енергиен министър, който има повдигнато обвинение? Александър Николов. Така, дайте пример. Всъщност, този министър, той беше на ИТН. И тук най-логичното беше, след като Продължаваме промяната с толкова тежка конкуренция и конфликт на ИТН, те да не спрат да атакуват техния министър, защото той реално и той и зам министър и шефа на Булгаргаз имат повдигнати обвинения. Нали така? Да. А то какво се случи? Всъщност, промяната се оказаха по-големи защитници на Александър Николов. И двете партии много го... Аз не познавам по-защитаван човек. И Трифонов излезе с пост така. И промяната излезе. Обаче, тук не е ли логично човек да си даде въпроса защо? Защото са били заедно. Ето за това съм разочарован. Защото, мислите ли, че само Гроздан Караджов не спря тъй наречения и хаос, за който ви гостувах предния път? Че те дори са обсъждали как да го узаконят. Как ви звучи това да узакониш незаконното? Кой е обсъждал да узакони и хаос? В кабинета на Кирил Петков. Т.е. правителството на Кирил Петков. Те са обсъждали как да го узаконят. В един момент се оказва, че те не се различават много. Да, разочарован съм. Може би проблема е в мен. Това е най-логично също. И сега отивате ли в някоя друга партия? Не. Сега е време за осмислене, е време за почивка. И той парламент, между другото, е тежко. Отираш там да се бориш и да скача срещу друго, срещу трето. То не е лека работа. Благодаря ви за този разговор. А благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Пожелавам ви приятни празнични дни. С вас ще се видим в понеделник. А сега останете с Тъни Богат.